Ясно време, хубав слънчев ден. Надявам се повече хора да излезат и да гласуват. Най-вече младите хора, тези, които са навършили 18 години, за тях е може би първият подобен избор. Чисто символично и моята рождена дата е 18, така че има някаква пряка взаимовръзка с това число. Надявам се на по-висока избирателна активност. Важно е отново да призова всички да гласуват, за да имаме работещо правителство в една стабилна България, за да може всички ние да си вършим работата, общините да работят, да изпълняват своите инвестиционни намерения, свързани с социални, образователни, инфраструктурни проекти. И надявам се това да бъде последният избор за следващите няколко години. За сега това е най-важното за България. А защо на хартия, не с машина гласувате? Защото не вярвам на машините. Защото виждате, че само днес на територията на община Димитровград има немалко случаи, в които машините са отказали, защото цяла Европа гласува с хартиени бюлетини и никъде няма машини, и защото може би откакто е първият ми избор, веднага след навършване на пълнолетие, винаги съм гласувал с хартиена бюлетина.